Здравейте, разговаряме с Стоян Христов, капитан на отбора на Панда ИП. Днес триумфирахте срещу Интерхаус на България и с това спечелихте първата позиция в Баухаус Дивижън на бизнес лигата. Така полусезона първия приключи. Вие сте шампиони с тази хубава купа, на която е написано вашето име. Как видя срещата днес с Интерхаус? Срещата беше много спорвана. За матча тръгна много добре за нас. Поведохме до 4 на 0, което се отпуснаха малко, стана 4 на 1 и вкарахме още един гол 5 на 1. Така продължи матча до последните 7-8 минути, когато отбора на Интерхаус върна 2 гола и стана 5 на 3. В крайна сметка завършихме с 5 на 3 победа за нас. Много трудна среща за нас. Беше отложен матч, чакахме го един месец. Много важното е, че успяхме да вземем максимума, да победиме и да останем първи, както бяхме цял сезон. Което много благодаря на целия отбор за сърцатата игра, която за мен беше най-важното на целия отбор. Във втората фаза какви са целите пред Панда? Целите са да сме в тройката, по възможност да може да играем в някои от лигите в България. Това е важното. Ако има някакви по-големи амбиции, ще в сезона ще се повлечи с играта. Като за начало сме за тройката. Тоест имаш предвид, гоните да преследвате цел в Лига България или Шампионска лига? Точно. Да се класират. Да, първите три отбора. Там как виждаш шансовете, ако се класирате за този турнир? Доста трудни, защото отборите стават по-силни, от другата група също има много силни отбори. Нашите също се засилиха, така че ще бъде много трудно. Няма какво да го отричаме. Всичките отбори са равностойни. Сега събираме най-добрите отбори. Първите 8 и вторите 8. И другите 8 и другата група. При класиране евентуално в Шампионска лига или Лига България, там докъде мислите, че ще може да стигнете? И докъдето можем, там са също силни отборите, така че не може да кажем. Нямаме представа как са отборите в цяла България, доколкото само сме чули, че има много силни отбори. Всеки отбор е по-добър от другия. Каквото дойде, от късмет, всичко е с късмет. Нямахме късмет вчера, загубихме, днес имахме късмет, победихме. Така че късметът, ако е с нас, ще стигнем далече. Ако не е с нас, няма да стигнем далече. Всичко е относително. Вие освен в бизнес лигата, така имате отбори в английска неделна лига. Там как съдят нещата? Там съдят доста по-различно, защото 2-3 момчета не играят при нас и сме доста по-слаби. И от 3 мача имаме само на победи 2 загуби. Там е малко по-различно положението. Се надяваме да тръгнем да играем, защото нещо не върви там играта. Разликата е доста огромна в сравнение с тази лига, която играем тук. Пожелаваме. С по-слабо ниво за момент. Пожелаваме успех на отбора на Панда и дано постигнете целта класиране в тройката и дай Боже едно хубаво представяне в Лига България или Шампионска лига. Благодаря и ние. Аз искам да благодаря на организацията на БФЗ-то за прекрасната организация, за всичко, което ни поставя удоволствие да играем и да станат все по-добри нещата в лигата. Пожелаваме си всички.